хора, добре дошли в The Legends Gaming. Аз съм Дани. Аз съм Исмат. Ради. И днес днес започнем една мистерия. Как ще наречем мистерия? Поредица. Вчера. Не днеска, хора. Вчера ги започна. Как ще наречем поредицата? Мистериозната къща. Да. Най-мистериозният кристал. Не, силата на кристала. Силата на кристала. Епизод 1. Да. Това звучи яко. Добре, вижте, когато дойдете в тази къща. Всичко започна, когато бяхме пратени на оцеляване в Брукхевън, в ето тази къща. Когато влезнахме тук, заспахме, бехме си сложили легла и спахме. Когато изчакате малко, забележете какво ще се случи. Чакайте да видим звук. Гледайте. Тези светла влизат в къщата и започват да я осветяват. Когато се качим на тавана, когато започне това нещо, как да се кача на тавана? Айде де! Светкавица от небето. Тази светкавица идва от небето. Но всъщност истината е, че не идва от небето, а идва от земята, където е заровен диамантът. Но въпросът е, от кой е заровен? Ами, ние с Радко имаме отговор. Диамантът е заровен от мистер Брукхевън, който е създателят на Брукхевън. Слагаме тук стълба. Аз се кача отвътре. Той се е здобил с този диамант и го е заровил под тази къща, за да не се здобие агенцията на Брукхевън с него. И някакъв панет от къщата и е напуснал. В писмото пишете, вече има начин върху силата му, няма цялата му сила. Да, няма цялата му сила. Тук ще сложа по екрана някъде преведено писмото. Ето когато, ето вижте отгоре идва. Вижте какво пише тук. Брукхевън сътрудници. RP. И тук има цял списък с неща, които дори не разбирам. Има 2024, 2023, 2022, от 2020 до 2024. Как разбрахме с Радко за мистер Брукхевън? Има код, ето го, за филм, който е навързан с няколко кода. Изгледахме филма и разбрахме, че той е имал съпруга, вкаране затвора заради диаманта и да. Престани, бе! Според нас, този диамант, който е заровен под къща, захранва целият Брукхевън, но нямаме доказателства за това. Затова търсим един код. Търсим код, с който ще можем да отворим една колипка, която се намира зад соларните панели. Сега ще ви заведа там. Докато Радко търси кода. Избягат престъпниците. Когато дойдем тук пише Low Voltage Mainframe Unavailable. Какво означава Mainframe? Не знаем. Може би ще веда след видеото, когато ще го кача. Ако видеото ви хареса и тази поредица ви е интересно, дарете един лайк и се абонирайте за канала, за да се разраснем. Сега се връщаме пред Радко, който търси кода. Но къде е кода, който вътре има голямо синьо копче, което когато влезнеш може да напишеш парола. И не знаем какво прави, затова търсим кода. Радко, аз мисля, че знам кода. Какъв? Мадисън, така се казва май съпругата на мистер Брукхевън. Какво? Мадисън. Мадисън. Къде си ти? Къде си, бе?
И тама? В колипката ли си? Да, Да, бе. без бази. Ти ме да викаш нещо. Как си в колипката, бе? В тази дето е... Къде е шкафа? Ето го шкафа, аз съм за шкафа, ето ги картата. Сега ще вземем картата и ще се респамнем. Добре. Взимаме картата. И отиваме на панелите, където и Радко. Пускаме сирените, за да ни правят път. Взимаме картата. И ето. Тук има някакви неща. И на мен ми пише така. А защо не ми даде да натисна другото? Добре, идваме тук и пишем пас. Не, грешна първо. Да не е мистер Брукхевен, бе. Да, не е Брукхевен само. Не може. Я да видим. Абе, паролата да не е Брукхевен електрик. Едва ли. И Брукхевен не е. Не вярно? Да, на български е мейнфрейм. Е, странна работа, значи. Не знам какво. Тия неща тук. Тази ще може да бъде. Не знам. Каква да е паролата? Ти какво правиш? Кой? Ти, що стоиш на едно место? Защото да се включи с консидерето. Какво ли да означава мейнфрейм? Каква ли да е паролата? Аз имам търся тайни бункери някъде. Или някакви кодове, някакви такива. Тук пише в пожарната Rated номер 1 Fire Company in Madison Country. Къде го пише това? Тук вътре. Rated номер 1 Fire пожарна в Мадисън. Ами това означава, че това е номер 1 пожарна в Мадисън континент. Континент, не знам. Какво? Лисицата! Не убият! Каква лисица, бе? Горе в болницата, в тайното му се плаща на агенцията и лисицата! Там е... От агенциите, лисицата от агенциите! И държат кристала! Ама нема как. Агенцията е фалирала отдавна, вече никой не работи за нея. Ще генетиците! Къде отидахме, бе? Ай, гената, там е, ла! Това е единия бункер. Да заключим лисицата, защото ме убиваш човек, издубваш човек. Аз те развалих компанията. Тук агенцията е експериментирала с хора. Fuck you. Ех, мама ти. Къде си? Лисическа битава, деби. Къде ти, бе? Тука съм. Къде е тук? Аха, Тика. сега идвам. Чакай ме на пожарната, аз те видях. Аз съм при болницата, съм при пожарната. Ах.
А, Ще вали сняг. къде? А, да. Беше дъждът. Ето го. Как пужа от там? А долу прави ли така? Да. Ето го, кода 79999. Не винаги е един и същи. Не винаги хора предупреждавам, ако решите да разследвате и вие, не винаги кодът е един и същи. Аз влезнах някъде. Къде влезнал? Под земята? Как под земята, бе? What? Какво е това? Гледай. Еха! Камерата надолу и виждаш, че има някакъв код на филм. Къде е това? Е, тук. Е, тук. Има код на филм. Не знам, не. Ама не знам. Сега не мога да го видим, че е валял сняг. Къде са монете? Горе-долу виждам кода, май кода е 24442. Май. Къде го виждаш то код, бе? От ъгъла трябва да направиш кампата на полу. Как беше кода? 24442. Охо, май върви нещо. Добре. Стой да... Я... Как беше 24442? Да. 24442. Мине. Бе, нали виждам самата формичка на кода, бе? Ох, Трябва да е с камерата надолу в земята и да видиш под земята. какво бе? И видиш кода. Стой, намерих нещо. Намерих някакъв ход. Къде си, бе? А, брат, там търсих вчера, няма нищо. Съм проверил навсякъде, брат. А тук е перфектното място за криници. Да. Къде би беше ход? Навънка, поправи са времето или пак е... път. Още има сняг. Ами хора, това беше първа част от нашата поредица. Абонирайте се за следващата втора част. Чао, аз бях Дани Аз бях Ради. и чао.